Добър вечер, уважаеми зрители. Предаването Кота Спор. Правим го малко след края на мача за Суперкупата на България, загубен от Левски, след ДУСПИ. Тези, да кажем, проклети ДУСПИ за Левски. Пореден, не бих казал и толкова важен мач, но така иначе мач за трофеи, за отличие, който Левски губи след изпълнение на ДУСПИ. Притесненията на Станимир Стоилов преди началото на мача явно се сбъднаха. Самия той заяви, че не са тренирани ДУСПИ и че самия той се чуди кой да бъде изпълнител на 11-метровите удари, ако се стигне до такива или ако Левски получи право да изпълни такъв в редовното време. Малко по-добре се справиха сините футболисти, отколкото срещата с Хамрун, но в крайна сметка крайният резултат е същият – загуба. Нещо сякаш много малко не достига на Левски, за да може да бъде по-добрият отбор от Горец през всичките 90 минути. Нещо много малко, защото както отново ще се позва на Станимир Стоилов, каза, че отбора още е крехък, ще допуска сривове, ще допуска и по време на самите мачове, ще има възходност, ще има и падения, ще има спадове по-точно, не падения, а спадове. Именно това се случи в двубоя с Лудогорец. Тотална доминация над шампионите през първото полувреме от Левски. Доста положения, много интелект, много мисъл в играта, хубави комбинации. В крайна сметка отменен гол, много, много тънка засада, греда и силната игра на Левски все пак се увенча с един фантастичен гол на Георги Миланов малко преди края на полувремето, мисля, че 41-та минута беше. През втората част обаче сините футболисти се поприбраха, позволиха на Лудогорец да разиграва повече топката, позволиха на Лудогорец да упражни натиск и само в рамките на 4 минути. Ето за това казах, че наистина явно все още е крехък този отбор и допуска такива стрелове в играта си. Само в рамките на 4 минути допуснаха 2 гола, като според мен и двата можеха да бъдат предотвратени. При първия Десподов изпревари защитник на Левски, на около точката за изпълнение на ДУСПА, мисля, че там нямат право сините футболисти да оставят така футболист на съперника да засича топката. Втория е ясно вече, че беше груба индивидуална грешка на Жереми Петри, дано не бъркам футболиста, който позволи да му бъде отнета топката. Оттам да... Беше вандеркап. Мисля, че Жереми Петри беше. Без значение, така или иначе става въпрос за груба индивидуална грешка. Та ето за тези сривове говори, точно заради такива сривове и Станимир Стоилов каза, че отбора все още е крехък. Това може би е малкото, което липсва на Левски, за да може да надиграва 90 минути хегемона в последните 11 години Лудогорец. За да може да бъде вече един, той вече всъщност е много сериозен претендент за титлата. Купата беше спечелена. Суперкупата, пак казвам, тези проклети ДУСПИ. Ясно е, че Левски постоянно върви в възходяща линия и когато тези мини-кризи по време на самите мачове бъдат избегнати, което вярвам, Станимир Стоилов ще успее да направи, тогава вече Левски наистина може да бъде дори фаворит за спечелване на титлата. Ясно е, че предстои още доста работа, ясно е, че предстои отбора
да продължава да се, да се сработва, да, да продължава да футболистите да попиват всяка дума на Станимир Стоилов и да се опитват да изпълняват тактическите му указания. Но ще ми се да отбележим, че днес стана точно една година от завръщането на Станимир Стоилов на Герена. Левски не успя да спечели юбилейния си 60-ти трофей, но за една година Станимир Стоилов постигна изключително много. Преобрази не само футболно отбора, преобрази и клуба. Левски наистина вече прилича на изключително сериозен клуб и на още по-сериозен отбор на терена. Нека си помислим, преди една година, ако Левски играеше с Лудогорец, какво щеше да се случи? Всъщност, малко поспомен, малко след като Станимир Стоилов се върна на Герена, предстоеше матч с, с Лудогорец на Георгия Спарухов. Дано не бъркам, Лудогорец победи с 4-2. И то с лекота. Да, Левски се опита, поведе, Лудогорец обърна, Левски изравни и в крайна сметка два бързи, малко вдигане на оборотите от страна на Лудогорец, два бързи гола и 4-2. Пак казвам, дано не бъркам, но по спомен беше нещо такова. Та само за една година Левски вече е на ниво категорично да надиграе Лудогорец за 45 минути. Левски вече е на ниво, нека и това да отбележим. След като Лудогорец е направил обрат, Левски да не се предаде, да не се срине, напротив, да осъществи натиск и да успее да върне попадението, което, ако да речем, беше в първенство, щеше да донесе една точка. В крайна сметка, една точка е по-добре от нула. Но важното е, че Левски не се срина психически, напротив, успя да натисне хегемона и да стигне до попадение. И другото, което ми направи впечатление, след като Лудогорец поведе с 2-1, в търсене на изравнителното попадение, футболистите на Левски не почнаха да сипят топки към наказателното поле. Ако някой успее да засече центриране, да стане някое разбърпане, да влезе някой случайен гол, напротив, Левски разиграваше топката, опитваше се, ако ще да е една атака до края на редовното време или на 5-минутно продължение, една атака да е, но да я направи като хората и оттам евентуално да падне гол. Така се и получи, страхотно разсичащо подаване, центриране на Петри, Келиан Ван дер Кап в крайна сметка изравни в втората минута на продължението. Та още наистина малко изглежда остава на този Левски, за да бъде наистина един изключителен отбор, поне за нивото на България. Отбор, който може да надиграва Лудогорец 90 минути. Останалото го видяхме. 20 000 отново по трибуните, пълна подкрепа за отбора дори след загубения трофей. Феновете си обичат отбора, обичат се Станимир Стоилов и аз лично вярвам, след като има такава посещаемост след отпадането от Камрун, вярвам, че няма да има срив, поне в посещаемостта на мачовете на Левски, което е от изключително значение и финансово, и морално, за да се помогне на Левски. Ясно е, че Левски все още не е излезал от финансовата криза, финансово не е стъпил здраво на краката си. За сметка на това обаче по всичко изглежда, пак казвам, като изключим това малко, че чисто спортно-технически е здраво стъпил на земята и за една година Станимир Стоилов успя да докара отбора до там, да се надиграва с Лудогорец. Освен всичко останало, преди мача Шимунджа каза, че очаква Левски да играе с трима централни защитници.
Оставам на страна факта, че при отсъствието на Ноа Сонгсунберг трябваше някой да бъде преквалифициран, тъй като Левски в момента разполага с двама централни защитници при неговото отсъствие. Но Станимир Стоилов до края на миналия сезон използваше схема с трима централни защитници, когато играеше с, да кажем, поне на хартия, по-класни съперници от Левски. За да се подсигури повече в фаза защита, да не допуска Левски лековати голове и напред все ще издебни шанса. Така беше отстранен Лудогорец за Купата на България, така беше победен отстранен Паук, така беше спечелен финала за Купата на България срещу ЦСКА София, докато сега Станимир Стоилов вече излезе с двама централни защитници и мисля, че с изключение, пак казвам, на тези 5 минутки или, айде да кажем, от началото на второто полувреме, до втория гол на Лудогорец, като изключим този отрязък, Левски се представи изключително стабилно и във фаза защита, и във фаза атака. Ясно е, че си липсва голмайстора, който да материализира усилията на целия отбор, положенията, които се създават, които не са малко, дори срещу отбор като Лудогорец. Но това вече си е въпрос на финанси, каквито Левски не разполага с такива в изобилие. Така, още малко. Още малко и се надяваме, че в най-скоро време вече думата хегемон от Лудогорец ще бъде прилепена към Левски. Жоро, нещо? Какво да кажем? Мислим за 18-ти. Мислим за 18-ти. Има време до 18-ти. Ще видим кой е хегемон. Вие си бийте когато можете, ние когато трябва. Всеки бие когато може. Това ти казвам, па ние когато трябва. Днеска явно не можахте, въпреки. Явно не можахме. Следващия път явно ще можем. Надяваме се да можем. Защо не критикуваш Мари? За кое да критикувам Мари? За избора за изпълнителя на петата дуска. Що да го критикувам? Така е решил. Според те подачо ли беше да разчита на толкова мало момче, в толкова решителен момент също такъв съперник, финал за Суперкупа, 20 кусур хиляди души на стадиона. Мижура срещу Хамрун видяхме и опитни футболисти да грешат. Филип Кръстев изпусна две дуспи. Каква е гаранцията, че ако беше изпълнил примерно Филип дуспата, нямаше да я изпусне? Еми няма гаранция в крайна сметка, но сега Филип Кръстев си е Филип Кръстев. Аз не искам да подценявам това момче, което има бъдеще. Боримиров малко по-голям от него вкара дуспа на световно първенство. Не беше малко по-голям, беше на 24 години. 22. 24. Добре, 24. Боримир на 70-ти на уроката, пресвето беше 94-ти година. Добре, 24. Така е ли, че млад футболист на световно първенство? Съгласен съм, но тогава беше друга беше закваската на самите футболисти. Тасен Митков е изключително талантлив футболист. Не бе нищо против момчето, нека разбира се, но искрено. Чисто тактическа гледна точка. Стратегическа гледна точка. Така е решил. Мари няколко пъти... Сега не, че Суперкупа да е някакъв невероятен трофей. Мари няколко пъти си каза, че той определя изпълнителите, в крайна сметка... Естествено, че той ги определя. Той се носи отговорността. Така само е причинил. Само коментираме, той естествено, че така е причинил. Нищо против момчето. Аз доколкото се сещаш... Може да бъде по-различен изпълнител, но в крайна сметка... Доколкото се сещаш, още от първото предаване, което направихме, когато вече Станимир Стоилов беше старши тренер на Левски, казах, че решение на Станимир Стоилов няма да коментирам. Не съм аз човека, който разбира повече играта в футбол от Станимир Стоилов, за да критикувам и да подлагам на съмнение негови решения. Добре. Ако ти си треньор, мога да те критикувам, а Станимир Стоилов ми е малко трудно. Ако аз съм треньор, може да ме критикуваш. Зависи в кой спорт. В определен спорт, е, мисля, че... За футбол, както и да е. Ама... Да. Казвам ти това, като изключим, съгласен с теб, като изключим така един период, ти казваш 5 минути, аз бих казал 10 на 15, в които се разколеба отбора, в останалото време игра доста силно.
Но това е футбола. Все пак Лудогорец с по-добри, с по-добри единици като цяло индивидуално. Но. Аз мисля, че на фона на парите, които струват футболистите на Лудогорец, тези на Левски, разликата в играта не е толкова голяма. Не говорим за това. Само ти казвам, че Лудогорец има играч, като бързо мога да се възползват от такива грешки. Разбира се, това казвам, че с толкова пари мога да си позволите по-класни футболисти. Темата на Лудогорец е съвсем друга тема. С такива бюджети и с такива средства, които се дават. Но вече това е друга тема. Да. За хегемона няма какво да коментираме в момента, но той си е хегемон. Пак, айде. Да... Ими хегемон е? Рекордьор 11 титли? Не, говоря, че хегемон не хегемон. Пак в началото се раздаваха едни картончета, така пета минута не още... Не смятам, че е съдията. Пета минута още ти варят единия централен защитник, реално от по-твърди единоборства, от играта. Едно никакво картонче, не мисля, после така бутане в гръб, даже не се разглежда с вар, за мен чиста дуспа. Еми, така по-лесно се става хегемон. Това е ясно. Така по-лесно се става хегемон. Това е ясно. Айде, не исках, нека се припомня, не исках да зачеквам тази тема, защото да наблегнем върху това, че Левски игра много добре, особено през първото полувреме, че вече се противопоставя. Ние само се противопоставяме, надиграва Лудогорец в много големи периоди от мача, ама така е. Така сега, значи, нека да с ръка на сърцето си признаем, че Левски беше домакин в тази среща. Значи, двамата с теб гледахме продадени билети преди мача, съотношението беше, колко беше, някакво странно съотношение? Ими 18 хиляди към 124 или нещо такова беше. На Левски само продадените им виртуални билети са повече около 4 пъти повече, отколкото реално продадените на Лудогорец. За какво да говорим? Ма Левски където и да играе домакин. Освен на един там стадион. Няма и там. И там, той там съотношението е... На кое съотношение? На армията? Е, там не сме играли от много време. Ами, сега, армията си... Макар, че и там историята помни... Ако трябва да на финала, беше абсолютно едно към едно. Бяха раздадени равни билети. Почти. Еми, сега почти. Ти виждаш почти, аз виждам почти. Примерно, всеки вижда, чаща или половина пълна, на половина пълна, ти виждаш, че на половина празна. Различно, макар, че така армията и там историята помни... Сега, каквото да помни... Тотална синя хегемония, както и да е. Ние това темата отплеснахме се. Еми отплеснахме, защото нека малко да има... Ако нещо към това мач конкретно искаш да кажеш... Еми какво казах, единственото, което ме очуди, това беше решението за изпълнителя на пета дуспа. Това е което мотика е. Не искам да критикувам в никакъв случай, кой съм да критикувам, Мари Стоилов? Или пък някакви съмнения по отношение на качеството на момчето, просто за мен беше рискован ход, но това е. Имаше една игра, ризбо. Нека пък, всъщност, нека се къли в тия битки. В крайна сметка, айде пак ще... Нека да кажем нещо друго. Суперкупата не е чак толкова важен. Нека само по повод това, което каза, пък ако такова може с това да завършим, точно преди в пресконференцията, която даде Станимир Стоилов преди мача за Суперкупата, само го каза, в крайна сметка пък, нали, за един бит дава двама не бити. А за мен много по-важно. Така, че... Много по-важно са следващите мачове вече. Естествено. Които естествено. Битката започва. Беше хубаво да се спечели трофея за малко самочувствие, но не е... Няма такава стойност. Не е нищо фатално, един загубен мач. То даже не е загубен след дуспи. Още малко. Добре. Ще видим колко ще е.